Леви, десни, консерватори, либерали, кой какъв е, ще разберем в тестът на Флора. Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в новия епизод на Тестът на Флора. Днес на гости ми е Майя Манолова, както сами може да видите. Втората ни колаборация в рамките на последните няколко години. Всъщност преди точно 2 години заснехме видео за моя YouTube канал «Един ден с всяка партия» и с нея прекарахме много-много динамичен ден. Аз още се възстановявах 1 седмица след това нещо. Не знам как го издържате. Е, млада си, как? Еми, аз не бих издържала на такъв график. Все още ли са така нещата? Така са. Ако човек наистина иска да защитава каузи, да подкрепя хора, няма как да си пести от времето. Още повече, когато трябва да се съвместява и с сериозна работа. Аз съм адвокат, имам адвокатска кантора, така че 24/7 все още е моя график. И така ще бъде поне известно време, тъй като се задават избори, на които трябва да се представяме добре. Ами, успех с този натварен така живот. Днес ще си поговорим за малко повече вашите ценности, било то политически, било то личностни, за да видим къде се намирате. Вие много добре избягвате въпроса дали сте в ляво или в дясно, защото така корупцията, нали, не е ляв или десен проблем, тези неща съм... Откакто съм част от левицата, мисля, че съм дала отговор на този малко въпрос. Малко да. Но пък сега от теста сигурно ще разберем дали правилно съм се определила. Макар че това всичко е в кръга на шегата, разбира се, ляв човек. Като от дете и винаги съм смятала, че хората трябва да имат шанс, че държавата трябва да ги подкрепя, че не можем да оставим пазара и големите корпорации да диктуват живота ни. Така че, че трябва да има справедливост, че трябва да има върховенство на правото, че правата на човека трябва да бъдат на пиедестал. Така че аз наистина съм ляв човек. Надявам се и теста да покаже също. Добре. Започваме с следния въпрос. Ако икономическата глобализация е неизбежна, то тя трябва да служи на интересите на обществото, а не на интересите на транснационалните корпорации. И отговорите са от много несъгласен, несъгласен, съгласен и много съгласен. Ами, трябва да служи на, не на транс... На интересите на обществото, а не на интересите на транснационалните корпорации. Да, на обществото и на тези, които съставят обществото. В никакъв случай не на транс... националните компании, така че там по скалата много съгласен или много несъгласен, в зависимост как много е формулиран. Много съгласен, значи. Да, много съгласен. Добре. Винаги ще подкрепям страната си, независимо дали е права или греши. Несъгласен. Имаме едно правителство, на което не можем изцяло да се доверим. Да не кажа, по-скоро трябва да бъдем скептични, много бдителни по отношение на неговите действия. Имам предвид не само поведението на премиера във Вилнюс, но и това, което в момента се случва в парламента, а именно приемането на един бюджет, който изкара на улицата десетки групи хора. Реално оценката за това действие на правителството е слаб 2. А освен това и коалицията, която стои зад него, не коалицията, в която участват несъвместими елементи, или поне до вчера несъвместими ППДБ, ГЕРБ и ДПС, също няма как да бъде следвана не просто безусловно, а никак. Тоест, не съм съгласна. А какво ви направи впечатление, че споменахте неговото поведение в Вилнюс? Кое е конкретно? Неговото неосъждане на използването на касетъчните бомби, на... Абсурдно е премиер на държава, която е подписала конвенцията за неизползване на касетъчни боеприпаси, да е толкова либерален към едно оръжие, което е сериозна заплаха и за цивилното население. Като бивш омбудсман и като ляв човек, който стои на позиции срещу войната, аз истински съм възмутен и смятам, че това е позорна позиция. Изобщо допускането на използването на касетъчни бомби и от страна на Украина и, разбира се, от страна на Русия, ако това е факт. Добре. Другото нещо, което засегнахте така за правителството и за бюджета, по-нататък ще си поговорим малко по-подробно и за бюджета, но за некоалицията, това, което споменахте, че са досега несъвместими елементи. Много хора вярваха, че това е така, но да ви припомня, че през 2021 вие така с Демократична България също бяхте в доста, поне за обществеността. Вие Има такъв народ и Демократична България бяхте виждани, нали, като партиите на протеста, на промяната, а също не сте много съвместими.
Даже и коалицията, в която участвахме, Изправи се мутри вън тогава, включваше и хора, които са леви, хора, които са десни, но ние имахме кауза, която беше ясно артикулирана и която беше представена пред българските граждани, да свалим Борисов от власт. Ние свалихме Борисов от власт. Всъщност, първите сериозни решения, които да ограничат и него, и Гешев, за разтуряне на преторианската му гвардия на бюрото за защита, след това на спецсъдилищата, комисията по ревизията, която извади безобразията и забавленията на властта на Бойко Борисов. Всичко това беше направено буквално за дни и за седмици. И ние свалихме Борисов от власт и, както бяхме обещали на нашите избиратели, след това всеки тръгна по свой път. Но извинявайте, никога не чух в предизборната кампания от Христо Иванов, че ще прави съдебна реформа с Делян Пеевски. Самия факт, че ГЕРБ и ДПС ще правят съдебната реформа, е подигравка към хората от протестите. Аз като човек, който е вярвал на Христо Иванов, нищо, че бяхме от различни политически семейства, но вярвах в него, в неговото искрено желание да има съдебна реформа, да има независим съд, да има върховенство на правото. Оказа се, че съм се лъгала. Христо Иванов продаде вярата и надеждата на хиляди хора, които искаха това. Извинявайте, тя съдебната реформа вече започна и свърши с махането на Гешев и с инсталирането на Сарафов. И сега сме свидетели как се гънат партиите в парламента, включително как заедно Христо Иванов с Делян Пеевски, с Бойко Борисов и с Кирил Петков внасят предложения, които да удължат живота на този Висш съдебен съвет неопределено време, които да оставят Сарафов главен прокурор неопределено време и които да оставят съдебната реформа изцяло в ръцете на Борисов и на Пеевски. Те биха ви казали, промениха се времената, сега има други заплахи, дали са международното положение е по-важно, дали икономическата ситуация в страната, която нали не може две години да седи без правителство. Какво правят ти по двата въпроса? Слугинажа на чужди посолства, независимо дали са на изток или на запад, не е решаване на външнополитически проблеми. Извинявайте. А що се отнася до икономическата ситуация, мисля, че тя върви в катастрофално нисходяща линия под ръководството на премиера Денков и най-вече на финансовия министър Асен Василев. Ама, прощавайте, ти да изкараш още преди да си приел бюджета десетки хора пред парламента, ти да им обясняваш как с 2 лева ваучер за храна могат да съществуват хората от бързата помощ, фелшерите и медицинските сестри, в същото време стола в финансовото министерство да струва обяда 5 лева и даже ръководството на министерството да не си го плаща. Значи този бюджет е безплатен обяд за Асен Василев и за неговия антураж, който ще бъде платен от българските граждани, които ще карат с 2 лева тези, които ни спасяват живота, ваучер за храна. Ами това е цинизъм. Ами, вижте, вие няма ли да се застъпите за вашите колеги от Българското национално радио, които днес бяха пред парламента и които абсолютно справедливо искат нормални възнаграждения? Ами как се живееш 14 лева на ден? Разбира се, че вие работите на две места, ама хората работят на едно. Да, разбирам какво казвате и така си го изкарахте малко така върху мен. Разбирам го, абсолютно е така. Има много държавни и не само държавни по принцип, но нали, това, което зависи от държавата и да се включи в този бюджет, сектори, сфери, които заплащанията са подигравка. Ами и аз като човек, който се е прибрал в България и то млад човек, естествено не искам да виждам такова нещо, защото много повече бих изкарвала в чужбина. Това е така. Въпросът е дали от кое да вземе, за да дадем там. Това е една стара схема на Дянков в качеството онзи автора на Постната пица и на Бойко Борисов. Но вижте, инфлацията в Европа. Държавата има достатъчно. Има достатъчно пари, за да се реже точно от хората. Вие смятате ли, че е справедливо, сега аз да ви да задам един въпрос от теста. Смятате ли, че е справедливо същите трансгранични корпорации, да го кажем с други думи, големите фирми, да дадем пример? Това са телекомите, това са търговските вериги, това са банките, това са търговците на ток. Да плащат по-нисък данък от хората. 10% е дивидента. Парите, които си разпределят собствениците на тези компании, се облагат с 10%. А парите на работещите в публичния сектор или където и да е тези на минимална работна заплата, се облагат с данъци, които са над 40%.
Ами това справедливо ли? Така че това, което трябваше да направи Асен Василев, е да обложи свръх печалбите на големите фирми. Особено в картелираните отрасли. Защото, само да кажа, в тези години на тежка криза според вас, знаете ли с колко са се увеличили печалбите на бизнес? От 2020 до 2022 печалбата, официалната на бизнеса, от под 17 милиарда е скочила до 37 милиарда. Тоест, с всички помощи, които държавата им дава за ток, с всички преференциални данъчни режими, с всички възможности да си изнасят печалбите в чужбина, където са техните централи, реално те са реализирали огромни печалби. А знаете ли дали са се увеличили заплатите на работещите в тях? Със сигурност, поне до някаква степен се увеличават всяка година. Да. Така че пари в държавата има. Ако искаше Асен Василев да си ги събере от тези, които свръх печелят в момента, можеше да го направи и да го дадат поне на тези, които работят в публичния сектор. Ми трябва да му го предложите, аз не мога да му... Ето, използвам вашия добре. Подкаст. Добре, сега следващ въпрос. Никой не избира страната, в която да се роди, така че е глупаво да се гордеем с това. И пак отново не съгласен. Много не съгласен. Добре. Врагът на моя враг е мой приятел. В политиката така ли стоят нещата? Ами... Врагът не. На моя враг. Борисов да. Беше вашия враг през 2020. Кой сега да е мой приятел? Гешев? Който е враг на Борисов, а вчера му беше приятел. Ми не. Не съгласен. Може. Не знам. Така. Военните действия, които противоречат на международното право, понякога са оправдани. Като ляв човек, казвам, не са оправдани. Добре. Притеснително е, че в днешно време информацията се слива с развлеченията. Ми не съгласен, защото като човек, който има TikTok и който през TikTok се опитва... Благодарение на моя страхотен екип, разбира се, на младежка възраст, да поставя важни проблеми, да представя сериозни теми по един забавен начин, така че да ангажира младите. Смятам, че да, не съм съгласна, че това е проблем. Какво ви е реалното мнение за TikTok? Защото много хора така ви знаят оттам, които не са пък ви виждали в политическия ви образ. Наистина има деца по улицата, аз съм чувала, че ви спират. Да. Смятам, че това наистина е начин сериозно съдържание да го представиш по един не сух и не скучен начин, така че да ги заинтригуваш. И така сме се опитвали, например, с това, че трябва да се гласува, че изборите са важни, че монополистите са лоши. Да го представим по един по-атрактивен и забавен начин, така че да стигне до повече хора. Добре, сега преминаваме към втората част, сега по-икономическите неща. Само спокойно, да не вземете нещо. Така, основните разделения между хората са класови, а не етнически. Много съгласен. Добре. Контролирането на инфлацията или контролирането на безработицата, кое е по-важно? Тук е въпрос зададен. Контролирането на безработицата, разбира се, но не в крайно, защото видяхме, че от инфлацията през последните години най-много страдат уязвимите и хората с най-ниски доходи, така че не е крайната оценка, примерно не съгласен и там както върви. Не можем да вярваме, че корпорациите доброволно ще опазват природата, затова имаме нужда от регулации. Много съгласен. От всеки го според възможностите и на всеки му според потребностите, поначало е една добра идея. Много съгласен. Представете си, например, хората с увреждания. Те имат сериозна нужда от подкрепа, така че наистина да получат според потребностите си и да могат да си развият потенциал, който и те, разбира се, имат. Колкото по-свободен е пазарът, толкова по-свободни са хората. Не съгласен. Но тук казвам не крайно не съгласен, защото на другата страна на скалата стоят монополите и картелите, които са по-лошо и от свободния пазар. Тъжно е, че нашето общество е превърнало нещо толкова важно, като питейната вода в бутилиран и брандиран консуматорски продукт. Ами да, тъжно е. Съгласна съм. Защото би следвало питейната вода да е достъпна. Това не е реалистично. Защо да е нереалистично? Защото, вижте ли тая бутилка? Тя, за да се произведе, трябва да се отиде в завод, да я направят, да... И това струва пари сега. Не е много пари факт. Капачката струва най-много от цялата бутилка. Ти не плащаш реално за водата. Плащаш за доставката до тебе от извора. Защото не ходиш сам до извора. Казвам, че дори и такива
тъй като достъпа до вода е право. Според всички международни документи имаш право на достъп до питейна вода. Че всичко да се продуктизира и да бъде поставено на пазарна основа, просто не е окей. Жалко е, че много хора са натрупали богатства от парични спекулации и пазарни манипулации, без да помогнат с нищо на обществото си. Да, много съгласен. Много съгласен и виждаме докъде води сривът на подобни финансови пирамиди. Последната голяма криза беше точно предизвикана от такъв срив на световните пазари. А до каква степен хора, които са работили в бизнеса и така в световни компании, имат поглед върху тази гледна точка, могат да... Все по-често навлизат в политиката, виждаме ги. Как оценявате това? Ако не разчитат само на това, че идват от бизнеса и че разполагат с определено количество пари, собствени или на техни спонсори, а наистина имат идеи и каузи, които са отстоявали преди това, аз мисля, че в това няма нищо лошо, но когато ни се сервира един кандидат за кмет на София, чийто единствен плюс е, че идва от една много, много богата частна компания, а не сме чули никой от неговите каузи за София. До момента, те не го питат, те го питат само за държавна сигурност. Може да го каже. Ама, вижте, ние бихме могли да сме го чули. А както разбираме, той е искал да се кандидатира за кмет още през 2019, което означава, че през тези... Срещу вас щеше да е. Срещу мен, да. Всъщност кандидат на една от партиите, които ме подкрепяше. Да. Да, на БСП, доколкото разбираме от Калоян Паргов, който тогава беше председател на БСП. Както и да е. Това върви в публичното пространство, доколко е така. Вашето мнение? Но той можеше през тези 4 години да заяви някаква позиция. Както и ти не можеш да искаш да се кандидатираш за кмет на София, без изобщо да пропуснеш да споменеш Фандъкова, Борисов, ГЕРБ, които управляват София от 18 години. Това безадресно критикарство просто е неубедително. Защо толкова се така спекулира и се концентрира разговора върху принадлежността на неговото семейство около държавна сигурност? Вие като човек, който се е сблъсквал така с предразсъдъците на десните спрямо вас, как го оценявате? Като тежка форма на лицемерие от страна на десните, значи ако става дума за Манолова, може да е срещу Фандъкова. Ама тя, понеже по-скоро ми прилича в ляво, докато можем да вземем един кандидат, който спокойно е могъл да бъде кандидат и на БСП, чухме някъде, че с ГЕРБ бил водил разговори. Всъщност тук проблема не е негов. Проблема е на партиите, които го издигат. Ако той беше независим кандидат или по някакъв начин представена неговата кандидатура, но сега те го вкарват в тази кална кампания, най-вече заради тяхното фиксиране и стигматизиране на всичко, което е свързано с ДС. И в момента, в който става дума за техния кандидат и не за къде да е за София, това не е проблем. Просто лицемерието на подкрепящите го партии е огромният проблем за него. Добре. Единствената социална отговорност на една компания е да реализира печалба за своите акционери. Категорично не е съгласен. Протекционизмът понякога е необходим в търговията. Много съгласен. Защото ние така и не намерихме начини, по които да защитим и земеделското си производство, и изобщо българското производство. Отворихме широко вратите даже за търговските вериги, хранителните вериги, които даже техните компании майки не са регистрирани в България, и убихме и търговците, и мачкаме българските производители на храни. Разбира се, че трябва да има някаква защита. Не може в Кюстендил на празника на плодородието да гледаме полски ябълки, които са пристигнали на Левче, примерно. Ми те трябва да станат конкурентоспособни за европейския пазар. Ами трябва да станат, ама знаете ли какви са субсидиите в Полша и каква още помощ им дава държавата, за да дойдат на Левче в Кюстендил? Това означава, че просто не сме поставени в равни условия. Напротив, другите са намерили начин да си подкрепят производството, а ние сме го оставили свободно да се бъхта срещу една уж честна конкуренция, която изобщо не е честна. Богатите плащат твърде много данъци.
Изобщо не плащат. Изобщо не плащат твърде много. Категорично не е съгласен. Вече казах за дивидендите, да, да, които се разпределят. Но също така и... Ама тези неща не са ли били въведени? Плоският данък специално беше въведен в БСП, от БСП и в и тройната коалиция във време, в което вие сте била в БСП. Ама извинявайте, колко време мина от тогава? Знаете ли колко пъти се слага на масата предложението да бъде ревизирано това? Знаете ли колко пъти? А защо пъти не се случва? Ами защото са се вкопчили в него десните, които са представители на включително на банки, търговски вериги и проче на транснационалните компании, тежко защитават техния интерес. Отдавна трябваше да има поне необлагаем минимум за тези, които получават минимална работна заплата. Данък богатство за най-богатите. Сашо Симов ми каза, че това е най-голямата грешка, може би, на БСП. Вие отчитате ли го по такъв начин, имайки предвид, че ли, тогава сте била част от тази формация, може тогава да сте била против също? Ма, вижте, това беше през 2008. Коя година? Вие на колко години сте били през 2008? На 8. Даже ами добре, аз сега няма питам сега на колко сте, нали? Но от тогава са приемани бюджети. Ама въпросът е дали тогава е било хубаво години или лошо? Ами аз лично, като ляв човек, не съм била много съгласна и тогава, но тогава имаше обяснение. Имаше резултат от плоския данък, който се измерваше в чужди инвестиции, които бяха стигнали над 8 милиарда. Да. Ами да, ама то това се изчерпи. Видя се, че ние с ниските данъци и с евтината работна ръка не привличаме вече инвестиции. Тоест, ако нещо е било добро преди колко години? Еми, повече от около 15 трябва да се да. И повече от 15. Значи, ако нещо е било добро преди 15 години, няма как да е добро. Но БСП рядко започват да говорят и по такъв начин да го обяснят. В смисъл, просто се казва така и така, но... Ами, това е толкова жалко, толкова по-жалко, защото не може вътрешно партийните разправи да са, смисъл, да бъдат пред признаването на грешки и обяснението на други действия, които тогава са били логични. Тогава това изигра положителен резултат по отношение на икономиката. И беше мислено като кратковременна мярка. Не да продължи 30 години и вече нищо да не носи накрая. Този способен да плаща повече трябва да има достъп до по-добро медицинско обслужване. Категорично не. Достъпа до всъщност качественото и достъпно здравеопазване са основни права, които са, е основно право, което е закрепено в българската конституция, и смятам, че достъпа до здравеопазване в България трябва да бъде осигурен на всеки, независимо колко пари има. Земята не трябва да бъде стока за купуване и продаване. Все пак като юрист, това постижимо ли? Ами не. Така че не съгласен, ако трябва да бъдем реалисти. От друга страна, трябва да има правила. Имаше голям дебат и докато аз бях народен представител по отношение на земеделската земя. Трябва ли да може да се продава на чужестранни лица? Според мен не е смисъл. Все пак трябва да има някакви параметри. Някакъв протекционизъм. Да. Всяка власт трябва да бъде поставена под съмнение. Да, много съгласен. И най-добрата власт трябва да и се диша във врата, за да продължава да е добра, но ние напоследък добра власт не сме имали. Така че ние власт като цяло почти официална не сме имали, освен служебните правителства, нали? Просто така се случиха. Честно казано, като ги сравнявам с това, което имаме в момента, не бяха лоши. Око за око и зъб за зъб. Категорично не е съгласен. Добре. Парите на данъкоплатците не трябва да отиват за театри и музеи, които не могат да оцелят на пазара. Категорично не е съгласен. Нали, трябва да си защитаваме културата, актьорите, художниците. Училищата не трябва да правят присъствието в час задължително. Съгласен, но не стигам до крайност. Добре. Хората имат своите права, но ще е по-добре за всички ни, ако различните групи от хора контактуват само с себеподобните си. Категорично не е съгласен. Добрите родители понякога трябва да шамаросват децата си. Категорично не е съгласен. Естествено е за децата да пазят някои тайни от родителите си. Съгласен. Притежаването на марихуана за лична употреба не трябва да бъде престъпление. Сега това трябва, този въпрос да се разграничи от това дали съм за легализацията на марихуаната. Не съм. Но за това, че примерно и съм била свидетел
Примерно в Кюстендил, ако мога да дам този пример, по едно време наказателните дела основно се занимаваха с едни възрастни жени, които тогава беше някакви времена на криза, в които се препитаваха от това да внесат от съседна Македония или Сърбия по един стек цигари. И те пълнеха съдебните зали и даже беше неудобно на съдиите да осъдиш на лишаване от свобода, там независимо, че условно, нали, човек на 70 години, който иска да изкара 5 лева. Разбира се, трябва да има наказания за това. Да. Но тези наказания не могат да бъдат по наказателния кодекс. Тоест, административни да, но сериозни наказания. Разбрах. Според мен не. Така че много, какво там? Не съгласен. Да. Абортите трябва да са незаконни, когато животът на жената не е застрашен. Ами много не съгласен. Ние отдавна сме го минали този дебат в България. Слава Богу, че го няма в България. Слава Богу, да. Да. Основна функция на училището е да подготви бъдещото поколение за намиране на работа. Ми не съгласен. Не е само това функция. Има много други, които най-добре е да върват паралелно с усилията и на семейството. Не трябва да се позволява възпроизвеждането на хора с сериозни увреждания. Категорично не съгласен. Добре. Дисциплината е най-важното нещо, на което могат да се научат децата. Не съгласен. Много други неща. Креативност, другарство, солидарност, взаимопомощ. Звучи социалистическо. Еми, приятелство, да знам. Да, знам. Тези, които могат да работят, но отказват да го правят, не трябва да очакват помощ от обществото. Ами, до някъде съгласен. Да, съгласен, но не в крайност. Няма диви и цивилизовани народи, има само различни култури. Съгласен, много съгласен. Категорично съгласен. Когато имаш проблеми, е по-добре да не мислиш за тях, а да се займаш с по-весели неща. Добре звучи, но, да. Но не съгласен. Добре. Да. Първото поколение емигранти никога не може да се интегрира напълно в новата си страна. Не би го генерализирала, зависи от много други неща, така че просто казвам не съгласен. Да. Да ви кажа, аз като човек, бивш мигрант, който се е върнал от Англия, забелязвам, че много българи, за съжаление, отивайки в чужбина, сякаш искат максимално много да се интегрират, ама не просто да спазват нормите, ами да забравят, че имат нещо българско. И в този ред на мисли да ви питам, какво ви е така мнението за последните събития около Рожен? В крайна сметка, насякъде в социалните мрежи. Ами, всъщност има два символа, национални символа, които напоследък са обект на дискусии, не само в социалните мрежи и в публичното пространство, знамето на Рожен и българската конституция. И за съжаление, най-големите хейтъджи по отношение на българското знаме се оказва така наречената демократична общност, което аз не разбирам. Тези хора какви други знамена имат? Изобщо тези, които използваха такава енергия да докарат знамето, този български символ, да използват език на омразата по отношение на него. Всъщност това би могло да бъде. Сега аз не коментирам пилона там, но би могло да бъде и според мен така е замислено като нещо обединяващо. Както и нещо обединяващо би следвало да бъдат промените в Конституцията, които се анонсират и които са алиби за съществуването на некоалицията. Но пак същата демократична общност използва Конституцията, първо за да си легитимира безобразието и позора, който извършва с упражняването на властта и след това отново да раздели обществото. Сега ще водиме война с Радев, ще махаме служебното, ще удължаваме живота на парламента. Значи, докато приемат конституциите, ще му изтече мандата, но те ще нанесат тежки поражения изобщо върху политическия живот. А как иначе може да се направи и да говорим за някаква конституционна реформа, защото то в парламента виждате каква е конфигурацията. Няма, ако не са ППДБ и ГЕРБ, с кой? С Възраждане? Вижте, не може правенето на конституционна реформа да е самоцел. Дайте да направим някаква конституционна реформа. Изобщо превръщането на конституцията в боксова круша, точно от партиите в парламента, които са причината за кризите, в които изпада обществото, а не конституцията, е абсолютно лековато и лицемерно поведение. Трябва да имаш цел. Защо променяш конституцията? Ако тази цел е реформа в съдебната система, ти трябва да артикулираш ясно какво променяш.
събираш, ограничаваш, редуцираш правомощията на главния прокурор. Едно. Избираш друг Висш съдебен съвет. Ама те всъщност какво анонсират в момента? Те махнаха Гешев, сложиха Сарафов и затупаха топката за... Той са приключили с главния прокурор. Висшия съдебен съвет също му удължиха живота, но и този, който новия, който ще избират, нито коментират какви правила, какви критерии, какви процедури, какви хора. В крайна сметка ще изберат нещо, което да е същото като сегашното. А кои са нещата, от които реално има нужда от промяна в съдебната система като юрист? Най-тежкият проблем на съдебната система е партийната намеса в нея. Да се махнат партийните квоти, имате предвид. Ами, т.е. да се изолира възможността на партиите да дърпат конците в съдебната система. Което то се и видя с сагата около главния прокурор. То не бяха взривове, заместника се пази от главния, който ще го убива, главния се пази от заместника, който не знам какво ще му направи. Всъщност всичко това ние видяхме, че някой натисна копчето. Сега не знам дали ентер или друго копче, но натисна копчето и активира всичките тези хора. Да, но то много хубаво звучи, но как да го направим това нещо? Ще бъде независима с теб? Най-важното, всъщност, кой избира и назначава административните ръководители в съдебната система? Това е Висшия съдебен съвет. Така. Да, той трябва да се раздели на два съвета, но трябва да има възможност да няма партийно влияние. Примерно, какво ще се промени, ако парламента следващия път пак номинират парламентарните групи, примерно в прокурорския съвет, пак си номинират действащи прокурори. Ами те винаги ще се влияят и ще зависят и няма да смеят да гъкнат срещу главния прокурор. Ако се махне парламентарната квота, това ще се ограничи ли? Би следвало да се даде възможност на конституционалисти, на съсловните общности, на граждански организации да предлагат, а не на партийните групи. И трябва да се каже не прокурори от парламента. Други авторитетни личности. Тоест, трябва правилата да се променят. И, естествено, правомощията на главния прокурор не може над мен само Господ. Но ние видяхме какво се случва с прословутия механизъм на Крум Зарков. Депутатите от мнозинството, Христо Иванов, Надежда, сега другите, Делян Певски, Бойко Борисов, не ги споменавам, защото тези радетелите отвориха съдебния закон преди 20 дена, приеха там промени, сега ония ден отново го отвориха, за да приключат с тези промени. Сега, видите ли, те ще ли да правят нова електронна система за случайен подбор на разследващия главния прокурор. Което ще се случи след една-две, не знам след колко години. Има една система, която работи в съдилищата, която е за всички граждани, която я правиха с години, за която употребиха милиони европейски пари. Но сега просто за да блокират този процес, те ще правят нова система. А трябва ли главният прокурор да е министър на правосъдието, както имаше предложение? Ми представете си Дани Кирилов. Ми така е в САЩ. Ми добре, да, ама Дани Кирилов не е главен прокурор в САЩ, нали? И такива като Дани и като тези, които сме имали, не могат да станат в САЩ министри на правосъдие. Нито една телевизия или медия, без значение колко е независимо съдържанието и не трябва да получава обществено финансиране. Много не съгласен. Добре. Така, и последните няколко части. Гражданските ни свободи са прекомерно ограничавани в името на борбата с тероризма. Съгласен. Съгласен, защото онзи дебат, който беше актуален, свобода или сигурност, беше възпроизведен и по време на COVID. И тук даже мога клишето да цитирам, че който жертва свободата в името на сигурността, губи и двете. Значително предимство на еднопартийната държава е, че тя избягва всички спорове, които забавят напредъка в демократичната политическа система. Категорично не е съгласен. Изненадвам се. Не знам, може би не разбрах въпроса. Значително предимство на еднопартийната държава е, че тя избягва всички спорове, които забавят напредъка в демократичната политическа система. Да, не е съгласен категорично. Добре. Въпреки, че в днешната дигитална епоха следенето е по-лесно, само престъпниците има за какво да се тревожат. Категорично не е съгласен. Няма да вляза в хора на овчедушните министри от първия кабинет на Бойко Борисов, които преклонно казаха, подслушвайте ме, аз нямам какво да крия. Когато се оказа, че всъщност Цветанов тогава ги е слушал всички. Смъртното наказание трябва да бъде възможно за най-тежките престъпления. Категорично не съгласен. В едно цивилизовано общество винаги трябва да има хора отгоре, които да командват, и хора отдолу, които да бъдат командвани. Категорично не съгласен.
Добре. Абстрактното изкуство, което не изобразява нищо конкретно, не трябва да се счита за изкуство. Категорично не съгласен. Каква беше на Полък ли беше картината, която откриха в офисите на Нексо или да? Да, сещам се това. В наказателното право наказанието трябва да е по-важно от превъзпитанието и рехабилитацията. Категорично не съгласен. Ама, добре. Загуба на време е да се опитват да се превъзпитат някои престъпници. Категорично не съгласен. Била съм омбудсман все пак. Отговарях и за лишените от свобода и... Бизнесменът и производителят са по-важни от писателят и артистът. Категорично не съгласен. Майките могат да имат кариери, но първото им задължение е да бъдат домакини. Категорично не съгласен. Да, това би било иначе малко странно. Вие домакини значи, ли сте? Ами обичам да готвя, да кажем така, но добре. Не ми се случва често. Да, с този график с пътуването щях да се учудя. Мултинационалните компании неетично експлоатират природните ресурси на развиващите се страни. Категорично съгласен. Помиряването... Погледнете ги, ние не сме развиваща се страна, но добива на злато, например, дърводобива. Помиряването с властта и елита е важна черта на съзряването. Не, категорично не е съгласен. Добре. Така. Астрологията точно обяснява много неща. Не категорично, но съгласен. Вие вярвате в астрология, май? Ами, това е наука все пак. Да. Не можеш да имаш морал без да си религиозен. Не съгласен. Благотворителността е по-добра от държавната помощ като начин за подпомагане на хората в неравностойно положение. Категорично не съгласен. Някои хора просто нямат късмет в живота. Не съгласен. Да. Важно е училището на моето дете да набляга върху религиозните ценности и вероучението. Съгласен. Добре. Така. На една стабилна и обичаща се двойка от един и същи пол не трябва да се изключва правото да осиновяват деца. При положение, че има толкова деца, които по някакви причини разнополовите двойки не искат да осиновят, аз смятам, че да, би следвало. Добре. Не бъде разрешено. По-добре е във всички случаи, отколкото извън семейна среда. Истински ляв отговор. Да. Не е работа на държавата да се меси в спалните на пълнолетни и съгласни с дейността си хора. Да, не е работа на държавата. Сексът извън брака е неморален. Съгласен. Мисля, че всеки, който го практикува, е наясно с това. Ще се знаете, ма повечето ми гости казват несъгласен и някакви такива неща. Ви сега това смисъл, то е ясно, че не е окей. Да. Сега вече дали го правят или не е друг въпрос, но предполагам, че всички разбират, че не е окей. Порнографията, заснета с доброволно участващи пълнолетни хора, трябва да е легална за хората, навършили пълнолетие. Тя в момента е легална. Да. Да. Последни два въпроса. Никой не може да се чувства хомосексуален по рождение. Ми без да съм специалист, мисля, че може. Защо? Има хора, които просто така се определят. В смисъл, така се чувстват. Да. В днешно време отвореността относно секса е стигнала твърде далеч. Да. Съгласен. Добре. И сега да видим вашия резултат. Надявам се да сте в лявото. Добре. Интересното е, че не сте авторитарно ляво, а сте по-скоро така ляво. Възможно най-лявото, което сме имали досега като гост. Да. Повечето са някъде ето тук, не е драстична разликата. Но почти сте на края на лявото и, за съжаление, аз много исках да излезете в авторитарното, но не ми се получи. Ами аз съм един демократ. Да, либерално ляв човек. Либерално ляв, да. Да. Смисъл свободомислещ. Да. И... Така, засегнахме и темата за бюджет 2023. Сега малко по-подробно, кои са нещата, които точно вие настоявате да се променят в него? Категорично минималната работна заплата трябваше да бъде повишена сега, незабавно, веднага, поне от 780 на 850 лева. Поне, нали, в този компромис. Освен това, необлагаемия минимум също е абсолютно належащ, защото върху тези мизерни 780 лева би било редно държавата поне да не ти прибира 10% данък. Освен това, в публичния сектор 10% увеличение е просто подигравка с хората. И според мен това ще избуши социалния мир есента и зимата. В същото време,
казвайки аз не пипам данъците. Всъщност Асен Василев, както вече коментирахме, не пипа свръхпечалбите на тези корпорации в картелираните отрасли, където са им абсолютно гарантирани. Продължава помощите за бизнеса. Значи, те направиха милиарди печалби, той им дава помощи за ток. И в същото време удря да дава един пример с възрастните хора, включително и в София, на които парното ще бъде повишено с 11% заради вдигането на ДДС от 9 на 20%. Значи за ресторантите може да се запази 9, аз съм за да им се запази, защото туризма е ключов отрасъл в нашата икономика, но като го пазиш за ресторантите, запази го и за хората, които ползват парно. При положение, че природния газ поевтиня 3 пъти, сега няма да съм точно горе-долу, съотношението е от 180 на 60 лева струва природния газ. Ти да вдигнеш парното с 11% е просто нагло. И на финала на нашия разговор, тъй като се задават местни избори, а пък вие бяхте най-голямата конкуренция на Фандъкова и почти така за малко да станете и вие кмет на София. Ами ние си станахме по резултати, ама да. Какво така да очакваме от вас на местните избори? Аз много се надявам да има силна лява кандидатура в София. Ваня Григорова, например. Която, ами не знам с... Бихте ли подкрепили такъв кандидат? Ама, те не стават така просто. Да, да, то е ясно, ние си говорим. Смисъл, аз не съм чула дали тя ще се кандидатира, не съм чула кой ще я подкрепя. Но не ако съм я подкрепят от БСП, дали, това ще бъде ли проблем за вас? Дали не. Дали тя изобщо търси подкрепа? Освен това би могло да има и други много силни леви кандидатури. Според мен най-важното за лявата кандидатура в София е да не спести Фандъкова, Борисов, Орлин Алексиев и ГЕРБ. Да не спести фирмите, които са обрасли около Столична община и които печеляха и сметосъбирането, и обществените поръчки, и ремонтите. Да не пропусне темата с капалнята Мария Луиза и с Борисовата градина и с всички безобразия, които вършеше Фандъкова. Просто трябва да се каже името. Удължаването на концесията на Софийска вода, топлофикация, която е с чадър от всички общински съветници. Просто лявия кандидат не трябва да е просто, понеже е готин. Той трябва да, освен това, трябва да е човек, който вече сме го чули какво говори по проблемите на София. А не те първа, както с десния, да се запознаваме. Ама той какво София мисли. Е синя. Въпреки, че нали, по ваше време беше малко... Ама то имаше анти-ГЕРБ енергия. Различно е. Не знам нали, как да определя София, но с инициативния комитет и с хората, и с партиите, и с гражданските организации, които ме подкрепиха, просто си взехме изборите. И според мен това е така пирова победа за Фандъкова, защото последните 4 години са просто катастрофа и за нея, и за нейния екип. Вижте само как изглежда столицата. Нищо. Когато печелиш, всъщност не знаеш какво губиш. Много хубав край на нашия разговор и на целия епизод. Надявам се да ви е било интересно, уважаеми зрители. Очаквайте следващия епизод на Тестът на Фора, другия петък от 20:30.